От бъдещето се включва, за да ви кажа, че това ще бъде влогман ден 1, тъй че честит 1 декември. Надявам се видеото да ви хареса. Ще започнем с влог, но ще има доста други видеа през тези 24 дни. Тъй че нямам търпение. Отново казвам, ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се. Ако искате да разберете защо държа това, останете до края на видеото. Искате имаш ако айде си. Не дудите бе. Ами дути бе. Давай ръчичка. Каква топка? Ема нямаме топки. Топки има мамо на лохата и сега след малко ще ходим да видим къде са топките. Тя е готова за игра. Аз съм готова да заспя. Ало, какво ми носиш? Това ли е за мен? Добре. Айде сяда. А панталона къде го остави? Панталона ми донеси. Айде. Браво. И водата, ти всичко носиш. Сега ще изхвърлиме папката. Тук липсва мама още едно. Дайде сега да видим мама как ще обуе този панталон. На крачетата. Дай на Никол крачето. Аз като ви казвам, че тя е готова за игра веднага, изобщо не се базикам. Здрави! Ау! Сега ще оставим малко да си поиграе. Аз през това време ще събера тези дрехи, които са за пране, да ги занеса в куша за пране. Заедно с чувачето и засъди, малко по-късно ще ги пусна, за да може до вечера да се изсъхнали. В смисъл да ги изсушила сушилната. И... така. Виждам нейната стая сравнително подредена в момента. Това е, защото е било неясно вчера, не си игра в нея, аз оправях. Любимите ми мечета. Можете да сте сигурни, че ще ме виждате в пижамата, поне да обяд. Ако не е цял ден, защото е събота, дават го да вали цял ден, аз трябва да отида да си изпия лекарствата. Всяка сутрин супер много се радва на топките и на елхата, като дойде. Така. Извадих сушилнята. И да ме дрехите от вчера. Защото вчера вечерта просто не ми се занимаваше. Нека да си го кажем реално. Не е проблем по някой път да не ти се занимава. Но направих една от първите кутии. Именно ето тази. Ето така. Не знам дали можете да видите. Вътре има едно малко прес папиенце. То е с еленче. Аз сега ще ви покажа другите две, които съм купила. За тези кутии специално. Видях ги просто и супер много ми харесаха и реших да взема. Имаме и едно с пингвинче, както и едно с дядо Коледа. Тези кутии специално, които са с прес папиетата, ще бъдат само 3 на брой за момента. И да, изцяло е на големите елементи са на Kinder, малките елементи са на Милка, включително дядо Коледа и малките дядо Коледовци са Милка. Имаме Kinder Happy Hippo, Kinder Bueno, имаме и ето такива парички шоколадови, които аз супер много обожавах, когато бях малка и търсех, както и бастунче, защото какво е Коледа без коледно бастунче. Имаме и 17 на брой Kinder шоколадчета. Това е в тази кутийка. Идват си украсени с пантелка, опаковка и готови за подарък. Можем да добавим и картичка, ако желаете. Някъде тук ще оставя името на Instagram страницата, ако вече съм я направила, както и на TikTok профила си, ако вече е готов. Ако не в следващия влог. Но просто искам да ви го представя, защото вчера вечерта с това се занимавах.
И супер много ми хареса как аз лично супер много бих се зарадвала, ако някой ми подари нещо такова, защото обожавам сладки неща. Какво правиш ти? Да. Какво правиш ти? Айде да ги звънем. Дай звездичката. Къде е звездичката? Айде тук. Браво. Ай, ще си играем сама. Добре да си играем. Айде. Давай. Ако се чуете как изглежда някой, на който съм казала, че ще си мие зъбите след малко, а не сега точно. Много е разочарована. Идваш ли? Драмата сега ще свърши. Дъбите. Ето, снимам те. За да те снимам ли дойде? Да. За да те снимам. Добре, снимам те. Стой тогава. Дъбите. Сега бе, мамо бе. Стой така. Кадравелки, на кой се падна такава кадрава ти? Да, майка ти и баща ти имат по 3 прави косама. Ти на баба ли приличаш? Баба има кадрава коса. В смисъл не е кадрава, ама и за кадри. Очичка. Да. Тап. Чорап ли имаш? Я покажи къде са ти чорапите. Тапите. Тапите. Опа, а ти обуваш още един панталон, върху вече обутия панталон. Да. Добре. Айде дъбите. Дъбите. Ехо, включвам се малко по-късно. Бях на лайв в TikTok до сега. Тук ще го свършвам. И това, което исках да ви покажа всъщност, за какво се включих. Имаше супер много въпроси за 2 неща, за шампуана ми и за боята ми. Тъй, че понеже не съм ги споменавала тук, ще ги спомена. В момента използвам на Moroccan Oil серията, като доволна съм. Вчера съм си измила косата с нея, много ми харесва. Обаче, ако намерите ето този шампуан в DM на Балея, Glossy and Long, препоръчвам него. 200 пъти повече препоръчвам него. Косата ми порасна с този шампуан, прави ми я супер мека, измива много добре. Аз измивам косата 2 пъти с шампуан, между другото. Измива много добре и като цена просто мога да си купя 3 кашона такива шампуана за един на Moroccan Oil. Другото, което е, ползвала съм го, показвала съм ви го, страшно много си го харесвам, термозащитата на Got2B. Сега съм си поръчала кутията на Belle Epoxy за декември и ще видя, има на Миаманте термозащита, ще я пробваме и нея. Иначе по принцип не бих си сменила моята. Ако я нямаше в кутията, вероятно нямаше. Поръчала съм си и кутията на Кибрид. Да, знам. За убиване съм. Просто съм за убиване. Може би трябва да спра да харча пари. Трябва да кажа на мъжа ми да спра да харча пари. Както и да е. Ама аз я поръчах кутията на Кибрид заради серума на Yenges, защото просто супер много се заслужава. Аз ползвам серума на Yenges, останал ми е много маничко, казах ви. И да, намирам си оправдания. Не ме слушайте. Като някаква луда. Другото, което е крема на Миаманте, показвала съм ви го. Това използвам за косата. Каква боя се боядисвам? Това беше другия най-често задаван въпрос. Тази. Боята на Елея. От години ви препоръчвам на кой ли не, къде ли не. Извинявам се много. Вземете се в ръце. Искам да работим заедно. С удоволствие бих работила, тях обожавам ги. Но, както и да е, шегата на страна, тази боя не е безамонячна, но е супер дълготрайна, супер добра е, много хубаво покрива всичко, което трябва да се покрие и издържа. И е бюджетна. Мисля, че 5 лева е кутията. Даже когато започнах да се боядисвам с нея преди години, защото това са много години вече, може би 6, я купих по случайност. Аз мисля, че съм ви разказвала. Ако не съм ви разказвала, ето сега ви разказвам. Купих си я по случайност,
защото си бях изгорила косата и ми трябваше боя по най-бързия начин. Бях след работа, имаше някаква такава малка парфюмерия отзад зад работата ми, не знам, козметика, парфюмерия, и влязох, жената ми даде боя на Елея, от тогава аз ползвам само тази боя. За да ме видите с някаква друга боя, трябва да не съм могла да намеря тази. Не ползвам само конкретно този цвят, ползвам червеното, русото, кестенявото, черното, каквото се сетите. Тя тая коса е видяла повече цветове от дъгата. И да, обожавам я. Обожавам я. Много е добра. Елея. Не знам какво да ви кажа. Топа на топа. Аз съм ви го казвала, мисля, че в един от старите влогове, но това е единствената боя, която можеше да ми покрие русия корен, когато бях руса. Изкарваше ми ето такъв тъмен корен на русата коса, боядисвах се и той просто го нямаше, ставаше рус, което си е топ. Та да, двата въпроса, които вие не сте ме питали, но ме питаха доста хора от лайфа, тъй че реших да споделя, ако някой му е интересно. Мога да ви кажа, че сготвих. Правих боб на Иван. Никол има грах с кайма. Го правих с домашна кайма. И вчера отново готвих с ChatGPT вечерта. Стана за 20 минути тая манджа, обаче е толкова вкусна. Изяда се. Аз изядох една купичка и Никол изяда една купичка и той приключи. Не готвям много, защото ние не ядем много и не повтаряме храна. Не знам дали само вкъщи е това нещо. На мен не ми пречи всъщност да ям едно и също нещо няколко пъти, но Иван не яде едно и също нещо няколко пъти. Тъй, че готвях малки количества. Сега има от боба, тъй, че Никол после ще хапне от него. За нас до вечера смятам да правя скара, защото сме се наканили с Иван да си направим от супер много време и всеки път не си правим. Тъй, че ще си направим. Даже, да. Но пък ние взимаме само единствено от скарата на Метро. Взимали сме и други, на Тандем също, между другото, не са лоши. От останалите нива му става гадно и му се повръща и заради това взимаме само тези двата. Даже от тези на Метро, те си в тарелка замразени, тъй че си взимаме директно и ги слагаме в фризера. В момента така сме направили и извадихме половината тарелка, защото тя е огромна. Тарелката 12 къвтета, мисля, че са. Аз извадих 6 да се размразя. Още от 9. Сега съм направила страшна кочина тук. Те, че ще си почистя, ще си оправя. Детето още спи. Не знам дали можете да я видите. Много сладко се е плокнала. Тя още си спинка. Няма да я будя. Нека си се наспи днес. После ще я водя при баба й, защото вчера обещах, че ще ходим при баба й. Вчера ходихме, както ви казах, с бабата на пазар. И вечерта не можахме да я приберем, тя не искаше да си тръгне. И така. От 9 я питаме на снимката, защото ни видя на снимката от моята литоненска. И викам мама и тати. Аз викам да, мамо, мама и тати, а Никол къде е? И тя вика баба, при баба. За справка, Никол не ходи толкова често при баба си, смисъл не я оставяме толкова често, ама много обича. Предполагам като всяко дете. Много обича баба. Тя е прабаба всъщност, но да, както и да е. И така, това е за момента. Спи си лекарствата, почвам да оправям. Направих супер готини снимки покрай хата. Никол разруши къщата. Добавих още едни лампички. Вижте колко красиво стана с още едни лампички. Топ. Много ми харесва. Много ще само да сложа още един разходител, защото ама нищо. И мисля, че като за 3:30 се справяме добре. Ако се събуди в 2:30, не знам дали съм ви казала. Ако не съм ви казала, казвам ви. Ако съм ви казала, съжалявам. Или при монтажа ще го махна. Ще видим. И така. Наслаждавам се на елхата. И сега ще водя госпожичката. До баба. И за да може малко да поиграе там. Да направи там хаос. Не само вкъщи. Между другото с шивната мисля, че току-що изключи. Да, изключила. Цък. Красота.
топлички, топлички. Нещо ми падна за дирба. На Никола слади. Да. Дрехите са готови. Ще оставя малко обаче е така в ръката отворена да изстинат и след малко ще ги сгъна. Добро утро и от неделя. Навън има сняг. Малко, но има сняг. И автоматично стана много по-коледно. Ето ме и мен. Госпожичката вече облечена и оправена. Аз все още съм в пижама. Даже малко се чуя дали на нея не е топло. Така може би ще я съблека след малко. По земята имаме какво ли не, ама да не ви прави впечатление. И вчера сложих още едни лампички на ухата, аз не знам дали ви казах. Защото ми се струваше, че не свети достатъчно и сега свети супер много и супер много ми харесва. Изглежда много яко. И днес ще бъде чил ден. Може би... така ще ви сложа. Може би се чудя дали да не отида с Никол до Lidl, защото ми трябват някои неща. Вчера гледах, че ми трябват някои неща, а всъщност аз и утре трябва да ходя. Ще видим. Мисля все още да имам подаръка за Коледа. Само той ми остана. Питах го 1000 пъти какво иска. Не казва. Тече да. И така, в общи линии нямаме план за деня. Тоест имам. Ще подготвям влогмас. И подготвям и страничката с кутиите. Вчера поръчах още от материалите, които ми трябваха. Може би всъщност поръчах всички материали, освен ако не излезе нещо, за което да се сетя междувременно. Но мисля, че съм поръчала всички материали. Трябва да бъдат тук до няколко дни. И така. Можете да видите на заден план Никол, която си кара пазарската количка. Ще изсваля и количката за бебето, но нека да мине именния ден да й подарим бебето. И тогава. Аз много се чудя всъщност дали да ние вземем от този тип дървените питлери, които са за катерене за вкъщи. Особено сега за зимата, мисля, че ще бъде много интересно като си е вкъщи. И много се чудя. Вие какво ще кажете? Имате ли такъв опит? Може да споделите. Кажи, мама, какво е това? Кол. Ръководство за потребителя. Да си го разнася от няколко дни с нея опътването на параната. Да го гледаме ли искаш? Мама, то в него няма нищо, което ти да разбереш. По-добре някоя книжка да гледаме. Не, ръководството на параната. Добре. Дай. Не знам дали искате или не искате, ама още един влог подред ще се оправяме заедно. Взела съм си огледалото. Използвам отново базата на Essence. Както минали път, чакам свет на лампите. Хоп, така е малко по-добре. Използвам базата на... Това си го плокнах на косата, нали? Ау. Добре. Както и да е. Базата на Essence. Много се чудих сега на черния петък дали да си взема базата на Боби Браун тази която, защото гледах някакви видеа, че много я хвалят. Можете да ми препоръчате, да ми кажете дали е наистина толкова добра и се заслужава парите, защото е скъпа. Доста скъпа даже. Казах ви, че си взех гъбичката на Real Techniques. Любимия ми фонджутен на Enough. Enough ли беше? Да, Enough. Слагам буквално 3 помпички, даже по някой път 3 са ми много, ама ето много добре се получава с този фондютен. Аз винаги си минавам и клепачите отгоре, защото ми е по-тъмна кожата отгоре на клепачите и се получава някаква много гадна сянка и вместо да изглеждам отпочинала, изглеждам още по-уморена. Искаш ли ти така? Да. Заповядай. Никол би яде бисквити. Закусва вече, хапнах на мандарина
И сега яде бисквити. Напоследък е яшна, между другото. Мисля да използвам този бронзант на Revolution и това ружа на Офра. Отново четката на Real Techniques в номер 245. Аз съм влюбена в тази четка. Нанасям си и двата продукта в момента с нея и възнамерявам да си взема и останалите. Не знам защо до сега не съм... Аз не съм човек, който по принцип много се интересува от масови марки. И ако нещо е много известно, вероятността да го подмина и да не го пробвам е много голяма. Не знам защо. Просто ми се струва, че не си струва целият хайп около продуктите. Но, примерно, с четките на Real Techniques, признавам си, харесвам. Даже и руша ще си сложа със същата четка, която по принцип... Ау! Прекалих. По принцип не е за руж. Аз ружовете, които имам, всички са супер пигментирани и много лесно прекалявам с тях. Да ти дам още. Сега, тъй като ми свърши любимата пудрата, която имам в момента, давам са две. Едната е на Catrice, обаче си я сложих в месисера в чантата. Другата е тази на Lums. Ето ще ползваме тази на Lums. Имам си едно пувче. Това е закупувано от Jumbo. Вече на някой му трябва. Не ми е много приятно. Аз използвам тази на Shiglam по принцип. Виждали сте я в предишните ми видеа. Просто в момента ми свърши и трябва да си поръчам нова. Дълго време не знам защо не мога да изкарам кой знае какъв продукт от нея. Оказва се, че просто нямам такъв. Сега и ще се облечем заедно. Не ми харесва. Изобщо не ми харесва. Изкарано е супер много продукти и е много трудно за ползване. А той излезе много. Иначе се води Be Peach Loose Setting Powder. Поръчала съм си една на Weibo, между другото. От Notino в момента. Чакам я да дойде заедно с едно червило и на NYX гелчето за вежди. Така, какво друго да сложим? Нямаме вежди все още. Любимеца за вежди, знаете, Anastasia Beverly Hills, Brow Wiz, Soft Brown е моят цвят. Топа на топа е това моят. Като аз само леко минаваме така по контура, колкото да го оформя. Нищо повече. Добре, че не. Щупи се. Боже, ужас. Чупи ли се, мамо? Трябва да видя да си поръчам нов. Този ми е от кутия на Belebox. Обаче съм толкова влюбена в него, че имам нужда да си взема пълноразмерната опаковка. Извинявам се, но нямам какво да кажа. Сега ще пробваме някаква комбинация. Един молив на Essence и това е от Shiglam, води се някакво глансче. Не е лошо май. Я да видим това. Така се избутва. What the fuck? Окей. Това заминава в чантата ми. Супер се усеща, хора. Не знам колко съм дала, но около 5 лева сигурно. Той има плъмпинг ефект. Усещам. Може да се заключи и да не би да го натиснеш без да искаш. Найс.
Минахме през Sport Vision, взела съм едно комплектче, което по-късно ще ви покажа. И сега в момента сме в Elsie Waikiki, купих и пантофи и тя е много очарована от този факт. И си ги носи. Прибрахме се няколко часа по-късно, Никол спа, бяхме навън, заваля сме сняг, много сняг. И сега ще ви покажа какво съм взела, защото те са 3-4 неща, но все пак отделя ви казах, че ще ви покажа. Първото са ето тези пантофи, които всъщност сега ще изложа. Вие ги видяхте, тя ги носеше в Elsie Waikiki. Взела съм и номер 21-22, защото 23-24 ми се сториха много големи. Надявам се да изстанат. Ще разберем сега в маничко. И другото, което съм взела, са се напълно необходими неща. При нас от Sport Vision и взех ето това комплектче на Nike. Много ми е сладичко, много ми харесва. И панталончето към него също е много сладко. И на теб ли ти харесва? Заповядай! И на нея и хареса. От Sensei са другите неща. Взех си един шал на мен, защото аз шал нямам, пък съм си харесала няколко аутфита, за които ми трябва шал. Тъй, че взех си този, беше 7,50. Комплектчето на Nike излезе около 40 лева. Мисля, че нещо такова беше. Те имаха черен петък днес. Иначе не мога да ви кажа колко е. Не знам дали му пише цената някъде. Че ми го извадиха отвътре. Не я пише. Не съжалявам. В сайта може да погледнете. Така, другото нещо, което иззех, беше ето тази пижамка с гринч коледна. Много ми е сладичка. Беше 8,90, размер 9,2. Ето, госпожице. През цялото време ще чувате. И имаме още две неща. Пак са комплектчета. Между другото, едното е ето това с мечета. 11,90 му е била цената с клинче на мечета. Много ми е сладушко. Надявам се да не се свия с шурията. Сладичко ли ти е? Да. Да, добре. И последното нещо, което съм взела. Бръм-бръм ли, мамо? Бръм-бръм ли? Последното, това е последното комплектче, отново на мечета. 13,90. И всъщност това ще приключа днешния влог, защото иначе ще стане много дълъг. Това беше и първия ден от Vlogmas. Ще се видим утре.